Но тук искам специално да обърнем внимание на нещо, което е много важно. И пратеника саллаллаху та'ала алейхи ва саллям не напусна дунята, докато не остави васиет за нас. Когато един човек се разделя с семейството или с близките, той напътва към нещо, което е важно. Дори за най-дребните неща, ако сме пропуснали, се връщаме от пътя да припомним дома, да не се пропусне нещо важно. Расулуллах саллаллаху алейхи ва саллям, разделяйки се с дунията, с земния живот, последните му думи бяха: "Ес-салату, ес-салату, ва ма мелекет ейманукум." Намаза, намаза. Не оставяйте намаза и внимавайте с тези, които са под вашата десница, тези, които ги командват. В тях се включват една камара хора. И тези, които са в семейството, които са под нашия контрол, и децата, и жената, и тези, които са ни подчинени като прислуга или както на времето имало и роби. Значи да се отнася човек към всички тях какво? С това, което подобава, с добро поведение, с всичко това, което Аллах ще бъде доволен от него. Но да се върнем на васиета. Значи последния васиет, какво казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям? Намаза. Какво беше намаза? Всички знаем, че след келиме и шехадет е втория рукун, втората основа на нашата религия. За съжаление, към намаза се гледа от една част от мюсюлманите, като че ли това е нищо. Валлахи, това е един голем пропуск за онзи, който пропусне дори един вакът. Дори един вакът от намазите. Умар радиаллаху та'ала анху казва: "Ла хазза фи ислам лимен тарека ссала." Няма дял от исляма този, който изостави намаза. Няма дял от исляма. Първото нещо, за което ще бъде питан човека в гроба, ще бъде относно намаза. И какво казва пратеника саллаллаху алейхи ва саллям? "Фаин салахат, салаха сайру амелихи, ва ин фасадат, фасада сайру амелихи." Ако сметката относно намаза излезне точно, всички други неща са точни. И ако сметката относно намаза се провали, значи всичко остава на провал. Всичко остава отива на провал. Защо? Защото това е нещо, без което няма ислям. Значи, ако говориме за ислям, трябва да знаем, че ислям има тогава, когато човек спазва 5 исламски основи. Спазва 5 имански и 6 имански основи и 5 исламски основи. Която и от тях да пропусне, няма ислям. Има освобождение от някои от тях, както е за хаджилъка. Ако човек няма пари, няма средства, не е здрав, Аллах го освободил. При зекята, ако човек няма мал, няма какво да даде, Аллах го освободил. Но при намаза има ли такова освобождение? При намаза, ако е болен, вика, както му удобно ще клане намаза. Ако не може прав, седнал, ако не може седнал, легнал. Няма освобождение. Не казва, докато човек има харекет в него, има движение в тялото, той не е освободен. Ако не може да вземе абдест с таемум, ще клане пак, не се остави. Какво казва Аллах субхану ва та'ала в Коран и Керим? Да даваме изказ или какво? Някои от хората точно това имат на предвид. Ако погледнем днес, че голямата част от нашите братя, мюсюлмани, младите хора ги няма, единствената, голямата причина е това. Казва, на тях и е биена голямата упойка. Един от турските учени казва, това е голямата упойка за мюсюлманите. Те са упоени. Чака в края, когато ще дойде, ще се яви при Аллах Та'ала, или когато ще дойде да заминава от тази дуня,
да му се даде изкат, да му се преучи мевлюд, да му се дигне дуа и дженнета е готов. Валлахи, ще бъде най-сиромах в този ден, когато се събуди и се осъзнае какво е пропуснал. Няма прошка за един вакът, камо ли за повече. И всичките пари, които има да ги даде на повечето, няма да му се помогне. Валлахи, ние, повечето на нас не може да се помогнем. Ние се молиме на Аллаховата милост, очакваме милост от Аллах. Отделно, ако направим сметка, в днешно време, когато говорим за намаза, трябва да си спомним думите на пратеника саллаллаху алейхи ва саллям. Той, когато имаше затруднение, когато имаше проблем, когато имаше тежест на душата, когато имаше нещо, което да иска помощ от Аллах, пристъпваше към какво? Пристъпваше към намаз. Аллах Таала казва: Я айюхаллазине амену стаину. Търсете помощ от Аллах Таала и вие, които сте увярвали с какво? Бисабри ва салат, с търпение и с намаз. Отделно той беше живия пример. От цяла нощ кланеше намаз, докато му се напукваха краката от намаз, оттичаха и се напукваха. И когато му казва: Я Расулаллах, ще да каже на тебе, ти е опростено и предишни и всички прегрешения, защо толкова усилие правиш? Той казва: Нима не трябва да бъда абден шекура, нима не трябва да бъда раб, който е благодарен на Аллах Таала. Валлахи, ако някой не е почерпил някъде едно кафе и не е дал, ще казва, един залък хляб, му правиме шукур и му правиме уважение, и когато го срещнеш, не го подминаваш, искаш да покажеш твоето задоволство към него. Ами този, който ти е дал всичко, и здраве, и семейство, и препитание, и всичко, да не го познаваш, това значи човек да бъде след. Това значи човека не работи с къла, не работи, той не си познава стопанина. Едно куче, ако падеш на улицата и го храниш 2-3 дена, ще почне да върви по тебе и маха по пашката, защото това е знак на признателност. Познава стопанина. Жалко е, когато Аллах е дал акъл, дал е всичко и не го познаваме. Ами какво остава за джематле намаз, за джемати муслими? Вика пейгамбер саллаллаху алейхи ва саллям, казва: няма намаз в къщи, освен при узур. Освен когато има узур. Узур не да каже: аз че стане ми се ходи или имам малко проблем. Значи, когато има основателна причина, я болест, я нещо, което е неотложно, стане насока, всички имаме кусур в джемата муслими. И тия, които говориме, и тия, които сме тук, иначе джамията нямаше да ни събере. Ако знаеме каква е файдата на джематна намаз, ако знаеме какво е да пропуснеш намаз, нямаше да имаме 100 джамията да ни събере. Направете сметка, Абдуллах ибн Уму Мектум беше слеп човек. Човек, който не вижда. И когато потърси изин от пратеника саллаллаху алейхи ва саллям да кланя намаза вкъщи, какво му казва? Първият път му казва, иска да каже пратеник саллаллаху алейхи ва саллям: ти си узурлия. Може, обаче след това му вика: чуваш ли езана? Вика: да, чувам, я Расулаллах. Вика: фе еджиб, отговори на езана. Значи не можеш да се кланеш в къщи. Този човек завърза въже от дома до джамията, за което да се ръководи, защото няма кой да го ръководи, няма кой да го води. За да не остави джамат на намаз, това му беше ръководството. Фаща с ръката и в джамията за всеки вакът намаз. Днеска намаза се превръща в тежест за мусулманите. Защо? Защото имана отслабва. Имана отслабва. Днеска в джамията, ако човек отива заради Аллах субхана ва таала и очаква награда от Аллах таала, няма да бъде никога тежко. Днеска се наблюдава: ами тия ги няма, или някои ще пият кафе, викам: и ние ще пиеме кафе, да се кланят други. После ние се кланем. Валлахи, каквото и човек да направи след това, не може да върне севапа на това нещо.
Ще ви дам един пример, с който ще завърши ходжата на имами Бухари и имами Муслим. Абдуллах ибн Умар ал-Каварири се казва. Значи, когато кажем Бухари или Муслим, или имами Бухари или имами Муслим, се сещаме за сборниците от хадиси, които те са събрали словата, наставленията на Пейгамбер саллаллаху и са най-достоверните източници след Коран и Керим. Техния ходжа казва така: при нас, вика, не е мислимо да остане вкъщи да кланя намаз. Обаче, казва, ми се наложи, една вечер дойде един мусафир, който докато го посрещна, докато му обърна внимание, отиваме, казва, за ясия на джамията в Багдад, хората вече са се кланели, значи изпуснаме фарза. Отивам, казва, за друга джамия да търсят джамат, за да се кланем. Обаче и там, казва, беше завършил джаматля намаз. И аз се върнах, вика, вкъщи и кланех 27 пъти, 27 пъти кланех фарза на ясията. Защо? За да стигна севапа на ясията. Защо? Защото пратеника саллаллаху алейхи ва саллям казва, намаз, който е кланен с джамат, е 27 пъти по-хайрлия от самостоятелния намаз. Кланех го, казва, 27 пъти, след това съм легнал да спе. И сънувам, казва, едни хора, пътуваме, те се казва една конница пред нас, аз опитвам, казва, с моя кон да ги настигна, обаче не мога. Колкото повече правя усилия, за да ги достигна, не успевам. И тогава, казва, един човек от тях се обърна и казва, не дей се притеснявай, вика, не дей да даваш зор, няма да не стигнеш. Викам, защо? Тогава, вика, той ми каза, защото, вика, ние се кланеме с джамат на намаз, ти се кланем сами. И скаже, въпреки 27 пъти, че е кланел, нема наградата, нема севапа. Днеска ние се чудиме, не ни върви. Тук не ми е тръгнало, там не ми върви, работата не ми върви, берекета не ми върви. Този берекет, че чакаме джамат и муслими, когато човек ти е скъсал връзката с главния себеб, който дава препитанието. Този, който дава препитанието, ние не щем да му се подчиняваме. Как ще има препитание? Ако погледнем, има нещо друго в днешно време, колкото и жалко да е, колкото и трагедия да бъде човешка, Аллах да предупреждава тези, които са неподчинените с някои други неща. Ако погледнем всяка вечер в новините, я земетресение, я наводнение, я пожар, я нещо друго. В Коран и Керим Аллах казва, това, което ви достигне, търсете причината във вашите ръце, това, което вършите. Значи не е случайно. Има себе. И пратеника саллаллаху алейхи ва саллям казва, валлахи, аз се кълна в Аллах субхану ва та'аля, в чието ръце се казва, намира моя непис, че ако не вършите това, което е добро и не се предпазвате от това, което е лошото, казва Аллах, ще даде беля. След това и дуа да правите, няма да ви се приеме. Помощ да търсите, няма да я получите. Джамат муслимин, хубаво е, когато гледаме някои неща, да вземаме и пред. И се молим на Аллах да не ни изпитва, да не ни наказва. Защо? Защото това е нещо страшно. Още на дунята е наказанието за непихва. Молим се на Аллах субхану ва та'аля да ни предпази. Молим Аллах субхану ва та'аля да предпази нашите семейства, нашите деца и всички муслимани. И се молим Аллах та'аля да напъти да бъдем от достойните муслимани, които кланя намаз, които се подчинява и са послушни на повелите на Аллах субхану ва та'аля, за да има берекет, за да има хаир в нашия живот и за да има дженнет в ахирет. Allah da доволен, джазакумуллаху хайран. Субханак Аллахумма ва бихамдика, ашхadu an la ilaha illa anta вахдак ла шарика лак, астагфирука ва атубу илейк. Allah da доволен.